Привет на всички и добре дошли в това ново видео. В днешното видео ще си говорим относно топ 3 грешки, които всички начинаещи правят, когато започват зоната. Така че всъщност да може вие да видите тези грешки, може би дори вие ги правите или може би сте, например, сте започвали зоната и сте я прекратявали поради липса на мотивация, поради липса на организация или пък поради някаква друга причина, но в това видео ще говорим относно точно тези едни 3 грешки, които най-често виждам, че се допускат и реално хората, които са започнали супер, имат резултати, имали се мотивация и всичко, стигат до един момент, в който прекратяват зоната и си казват, тя е много сложна, тя не е за мене, това не е за мене. Нещата просто някакси така се случиха, че не мога да продължа и така нататък. И да, нека направо започваме. Грешка номер 1 е, че много хора започват без план. Просто виждат 1, 2, 3 рецепти в интернет и почват да ги следват дословно. После се случва нещо, например, на работа или в семейството, приготвят някоя друга рецепта и изведнъж се оказва, че са извън зоната, защото са следвали някакви на пръв поглед окей рецепти, но само до там. Тоест не са имали онази основа на зоната да знаят коя храна могат да консумират наистина, как да ги заместят, ако има нужда, какво ще се случи, ако не сложат протеин, например, какво друго трябва да се вземат, или пък не може пилешко, какво могат да заменят пилешкото и така нататък, което води до хаос и обезсърчаване. Обезсърчаване защо? Защото в момента, в който човек се сблъска с това, че не знае как да процедира в дадена ситуация, защото вижда, че липсват основите, си казва, това не е за мен, какво се занимавам въобще, айде замина, прецакаха се нещата и това не води до никакви резултати в дългосрочен план. Тук какво може да направите? Да, супер, че гледате рецепти, това е много важно, за да имате разнообразие и за да си спестявате време, т.е. просто взимате дадената рецепта, проследявате какво ви трябва и готово. Обаче ако вие нямате основата, ако вие, например, вкъщи нямате даден протеин или пък даден въглехидрат или пък дадени мазнини, вие се обърквате и си казвате, сега да е, какво правим? Я да си върва аз, както си го знам и това е. А когато обаче вие имате основите, знаете добре, трябва да комбинирам протеин, въглехидрат и мазнини, обаче аз нямам пилешко, а в рецептата е с пилешко, добре, с какво мога да заместя? Например с яйца или пък шунка или пък извара или пък каквото друго се сетите и вие имате във вашия хладилник. И да знаете точно как да си пресметнете нещата, да знаете как се смята по етикет, как да знаете кои протеини да изберете и така нататък. И когато вие имате тези основи, независимо в каква ситуация вие изпадате, вие знаете как да действате. Когато вие знаете как да действате и ви е ясно, мотивацията ви също остава на ниво и вероятността вие да се откажете и да прекъснете зоната е доста по-ниска. Грешка номер 2, която виждам, че много хора допускат, е това да си сменят рецептите или пък хранителния план всеки ден, т.е. всеки ден да приготвят нещо различно, искат разнообразие, искат да като цяло да експериментират. Но когато вие сте начинаещи, когато вие тепърва сега сте се запознали с зоната, не е моментът сега да импровизираме, да експериментираме и да си казваме, аз знам всичко, ще се справя. Защото в такъв момент, когато вие, който се свързва и с другата точка, ако вие нямате основите, вие много по-трудно ще може да си пресметнете протеините, въглехидратите, мазнините, да си напаснете блоковете, да си напаснете макронутриентите и да знаете, че вие пак сте в зоната. Просто, когато вие сте начинаещи, е много по-трудно, просто ще бъдете по-объркани и отново стигаме това, че когато ние сме объркани, не взимаме правилни решения и по-скоро вместо мотивацията им да се усили, тя ще се намали. Все едно, това е като да дадем на бебе да пише. Няма как да стане. Не е стигнал в този момент, не е развил тези умения, които да хване химикалката и да може да пише всъщност. Да, може да вземе молива и почне така да драска и това е, но крайният ефект няма да е кой знае какъв реално. Така че, моят съвет към вас е, вземете си едно меню, следвайте го една седмица плътно, ако трябва. Всеки ден правете едно и също. Буквално всеки ден закуската ви да е една и съща, обяда да ви е един и същ и вечерята ви да е една и съща в рамките на една седмица.
изтърпете, една седмица не е толкова много всъщност, а ако искате разнообразие, просто сменете, например, някои от зеленчуците или пък някои от протеините и готово. Буквално не е нужно да сменяте коренно ястието и да готвите някакви сложни неща. Понякога в закуската, ако вместо банан сложим ябълка или пък боровинки или пък малини, вече вкусът на закуската е коренно различен. Така че, ако искате разнообразие, заложете на малки промени в вашето меню, но като цяло се придържате към едно и също меню, поне за една седмица, за да видите, нали, какви резултати всъщност ще имате и от самото начало не си усложнявайте зоната. Тя е доста сложна за много хора в началото, така че не си затормозявайте съзнанието с излишна информация и експерименти, които реално наистина няма да доведат до резултатите, които искате. И грешка номер 3 е това, че много хора си казват: абе, аз ще меря на око, не ми трябва да смятам блокове, не ми трябва да смятам абсолютно нищо, достатъчно ми е на око. И истината е, че това е достатъчно за много хора, наистина, буквално може просто следвайки метода на окото и това да както в едно от предните видео говорихме за чинийката и как я разделяме, може да е достатъчно за всъщност много хора. Но, къде е проблемът? Проблемът е, че много хора трудно си дават сметка за всъщност какво количество приемаме и това на пръв поглед може да изглежда достатъчно. Да, половината чиния е с зеленчуци, другата половина е с протеини, въглехидрати и малко мазнини. Обаче, тук е много важно кои източници на протеини, например, ние приемаме или пък на въглехидрати. Защото ние можем да си кажем, че половината ни зеленчуци ще са, половината ни чиния ще са зеленчуци, обаче ако тези зеленчуци са пържени, са мазни и с трансмазни и така нататък, вероятността да са с много повече калории е доста по-голяма. Първото, което е. Второто е с протеините. Ако вземем вместо чисто пилешко месо, което има минимално количество мазнини, и вземем една мазна свинска пържола, която има 2 пъти, даже 3 пъти повече калории, или пък наденица или нещо от този сорт, ами там калориите също скачат на 2-3 пъти повече. И нищо чудно да се храните по този начин и да си казвате: добре, но какво става с резултатите? Те защо не идват? Защото трябва да знаем точно какво слагаме в устата си, за да сме напълно сигурни, ако искаме всъщност да имаме резултати. Защото това, което вие не измервате, няма как да проследите. Няма как да си кажете: всъщност да, знаеш, аз сега качих тази седмица половин или 1 кг, защото миналата седмица ядох примерно пържени картофи вместо измислям си примерно на худ. Или пък вместо пилешко ядох наденица 3 пъти, 4 пъти в седмицата и може би на това се дължи това нещо. Или пък по време на работа някой беше дал бомбони и аз изядох 1,20 и мислех, че всичко е 6. Ами да, ама не. Докато не ги следите тези неща, трудно ще може да проследите вашия прогрес и на кое се дължат тези промени. И заради това, моят съвет към вас е: ако видите, че метода на око не работи за вас и нямате тези резултати, започнете си, дайте една седмица поне, в която вие да измервате вашите блокове, вашите калории и реално кои източници на храна вие консумирате. И така ще видите всъщност, че когато може би вие си мислите, че приемате 11 блока или пък 12, като теглите чертата, вие да не сте консумирали 11-12, колкото е във вашата глава, ами да са 17, 18, 20. Може и така да е. Така че няма как да знаете, докато не измерите тези неща. Така че моят съвет към вас е: ако това не работи, поне за една седмица си дайте време да си измервате и теглите храната, за да сте на 100% сигурни на кое се дължи това. И повярвайте ми, първият ден ще ви е малко по-трудно, втория, третия, вече на петия ден ще ви отнема 3 до 5 минути да го направите това нещо. Щом искате да успеете, искате да влезете в топ форма и държите на вашето здраве, вие ще намерите начин и ще си кажете: добре, 5 минути на ден не е толкова много, ще го направя, защото това е важно за мен. Така че не си намерите оправдания, по-скоро си дайте причини защо е важно това да го направите и като цяло тези 3 стъпки, които ви казах сега. Надявам се, че видеото ви е било от полза. Ако е така, дайте палец нагоре, коментирайте какво искате да бъде следващото видео. За мен това означава наистина много, така че ви благодаря. И ако още не сте се присъединили в Zone Free, това е моята общност с зонковци. Вече са над 650 зонковците вътре,
Това са основно жени, които искат да постигнат една по-добра форма, да се чувстват добре, следвайки зоната и правейки я всъщност зоната начин на живот. Така че напълно безплатно е. Ние ще ви приемем с отворени ръце и с радост ще ви помогнем да постигнете вашата цел и да обменяте рецепти, обменяте опит и знания в зоната, така че присъединете се ето тук Zone Free, линк долу в описанието. Благодаря ви и до нови срещи!